Важно нещо, което взех за себе си, е, че научих за съществуването на подражателните сили от децата. Децата ни, всъщност, това сме ние. Нашето поведение, нашите действия, бездействия, начин на говорене, начин на седене, начин на стоене, всичко това е абсолютно копирано от нашите деца и приложено в ежедневието. И ако нещо в поведението и действията на нашите деца не ни харесва, всъщност ние имаме изключителната възможност да го поправим, поправяйки себе си. През децата ни ние може да видим себе си, да се видим отстрани и да преценим кои от нещата в поведението си искаме да запазим, кои привички и кои бихме искали да променим. Променяйки себе си, децата също ще променят своето поведение, тъй като те ни копират. По този начин, знаейки за подражателните сили на децата, всъщност ние имаме силата да изберем къде и с кого да оставим нашите деца, тъй като тези сили важат за всеки един човек, с който бъдат оставени децата ни. Те ще копират съответния човек. Всичкото това и така, както правят и с нас като техни родители. Съответно, знаейки за съществуването на подражателните сили, ние имаме възможността да правим неща, които ни харесват, така че да ги виждаме и в децата си. Имаме възможността да избираме хората, с които да оставяме децата ни, така че това, което после виждаме като поведение в децата, да не ни дразни или поне да е в по-минимални количества. Другото важно нещо е, че видях и изпробвах колко е важно всеки ден да казваме на децата си обичам те. 2 думи, а с такова значение. Според мен това е нишката, която ще ни свързва винаги и ще ни помага в трудни моменти.